блиц интервю с шеф Иванов. Бай, добри. Здравейте, здравейте. Айде сега малко разкажи за себе си. Къде бачкаш, къде живееш, с какво се занимаваш? Аз съм шеф Добрин Иванов. Живея в България, в град Самоков. Така. Готвя в един от малките хубави бижута на Боровец. Така как се казва, направи една реклама, бе? Казва се хотел Ела Боровец, заповядайте всички. Те... Топ хотел, там съм главен готвач, оглавявам цялото хранене на хотела. Така, браво, Ще да има нещо друго. женен с деца, нещо. Женен с дете. Женен малко там такова, ма да, женен с дете. Що е малко такова, какво малко такова? Къде да Нямаме брак, женен сме, ама нямаме брак само. Ето те остана и направо. Само брак само, да. Разкажи нещо повече за себе си. Къде си бачко през тези години, като си такова в Германия? Много съм бачкал, не съм се спирал. Германия, Италия, навсякъде Бавария, навсякъде за бачкал. Браво. Пукнал съм се газен. В главната, доколкото знам си в главната асоциация на готвачите в България, нали така? Да. Така. Българска кулинарна асоциация. На колко години си? Къде си роден? Къде Май живееш? 36. Сега живееш в Самоков. 36, сега живея в Самоков. Роден съм у Варна. Варна, морската столица на България. Така. Нещо друго да разкажеш за себе си? Къде си сега? Къде дойде? Да дойде до Германия да ме видиш? Дойдох в Германия да го видя и накрая се озовахме в Италия. Така. На езерото. На езерото. Езерото кое? Гарда? Езеро Гардазе. Ето на немски, кажи го на български. Гарданзе. Лагоди гарда, да. Да не викаме тук много, че Няма да викаме. Те да познават, няма никакви проблеми. Супер, много хубаво интервю, много ти благодаря. Чак, кажи Няма кой ще проблем, пак следващия ще гост? дойда. Кой да поканя? Кой да поканим? Бойко Борисов. Бойко Борисов ще поканим. Чао. Каним Бойко Борисов. Кажи чао на хората. Чао, хората.